Така, тук се вижда, че жълто-зеления кабел си е където трябва, синия и червения също винаги се вързва жълто-зеления към тази пластина, а червения и синия на другите две. Тук и тук съответно, наистина връзката е добре направена, всичко уплътнено. Светли, аз ще попитам още един път, има ли оплакване от някой, че го удря тока по компютъра напоследък? В момента вече не. Ага. Защото мене ме удари, Да. премахнах един Да. разклонител и в момента мисля, че ме удря тока. Ага, той е лошия разклонител, си го скрил някъде и Да, си сложил сложил го. друг. Да, Да. точно така. Добре. Но въпросът беше да покажем Да, принципа на много добре. контакта и също ако може да проверим този, ти си каза, че ще го проверим. Но... Ако ти искаш, аз ще го отворя още веднъж за случая. Да, за случая. Добре. И после да отидем в мазата, където е много особен случай. Също да знаем как да изнервяме тези. В